Относно рекламата на Добрич, компютърните геймери с музика, с филми, относно състезанията, те бяха периода 1998 до 2003, 2005, 2006. И аз съм човека, който възновявал това от начало, но знаете, че аз боря с много големи финансови средства, които са нулеви. И поред тази причина го обявявам в медиите радията под мой контрол, защото аз съм собственика. И моите колеги от бързите медии радия и международно мога да, и чужденците и различни заедно мога да кажа следното. Няма какво да се притеснявате по никакъв начин в геймса, защото аз като българин винаги съм подкрепил хората в Евразийския съюз общо. Така, относно държание и поведение мога ви кажа, че има хора, които са с различна професия. През цялото време знам това нещо, но ще ви кажа едно нещо. С българи не се съобразявам, защото ми дължат финансови средства от миналото. Това са едни натрупани разходи, или по-точно, как се казва, в бизнеса и в медиите, те споменават неуредени задължения помежду си. Така. Тези неуредени помежду си задължения се нарича неуважение, първото нещо. Второто нещо, нарушение на човешки права, наречено неизплатено нещо, обезщетение, по този начин има съд. Така. Пак компютърна игра, защото аз съм кукловод. Това е. Запомнете ли, това е генерал, майор, командир, координатор. Най-големият чин в моята фамилия е капитан. Това е. Аз съм генерал, майор, командир, координатор, международно, дори от космос. Как съм постигнал това нещо? Това нещо съм постигнал като сам рок. Сложил съм синжира, завързал съм се директно някъде и не мога да мръдна. Така. Технически има една снимка с ЕСРИ ГИС относно затворник. Така. Защо? Защото няма как да напуснеш планетата Земя без финансови средства и примерно когато ей така си платиш, така, и само за себе си мислиш, те ще те пуснат, така че тези, които носят отговорност, ще излетиш, си мислиш само за себе си и не е много приятно. Когато го правиш, пак компютърна игра, общуване, начин, поведение и така. Тук станаха, може би, 10, 15, 20, 950, не знам колко е числото, да кажем 50 обяснения, оригинални от 5 фамилии. 50 делено на 50 делено на 5 са 10, за часовник 5 левела са по-точно. 50 по 250 са колко? 7500, така, 7500 лева на 5 е равно 2500. 2500 обяснения, само секунда, гледайте следващото видео ви обяснение. Относно 2500 точно часовник, просто ги измислях и така, часата е съвпадение. 2500 оригинални, класически, модерни, с стандартна графика, без по този начин, нали, с разликата. Плюс 950, за мога ги направя 10 хрити, съм хръгнал мозък за 100 години живот и здраве. Аз не случайно го казвам това нещо, това е, така е приказката. И никога не използвайте финансовия сектор, защото аз много добре знам как хората са трудили. Само секунда. 2500 плюс 950 е равно 3450 геймс игрени. Така. За да ги направя 10 хиляди, относно това, което съм казал за преди обясненията, плюс червения кръст, исторически, неисторически, бъдеще и така нататък, според моите виждания, слагам още 950, но това е измислено число, което няма нищо още с преди. Или, само секунда, 950, равно 3450, така. За да мога да коментирам нещо, което е в бъдещ период от време, слагам още със същото обяснение 3450. Така. Стават 6900 компютърни игри. За да мога да го направя числото правилно. От 6900 компютърни игри, това са класически, по различен начин. После ще ви дам и отговор, защото знам, че имате много отговори. Много въпрос по-точно. Относно разговори, Разговор по всякакъв начин, поръчвам той, ще ги убия, мраза ги и така нататък. Всяко нещо, което мразя в себе си, поведение и държание спрямо препрограмиране на това, което съм казал,
Какво правим? Ами, превръщам го в плюс, е, има бонус. А какво направя? Прехвърлях това, което съм казал. 6900 компютърни игри. Така, станаха 13800. 13800 игри, Капаро, от 2002 година ми опита, като как започнах ли? Ами нарисувах едно човече, така както ви обяснях за Томсън за Алекс и изведнъж беше така като платформата на макромедия по този начин. Причините да съм скупал много книги, аз ги махнах всичките книги, причините това нещо да се е случило, аз ще ви кажа каква е причината. Просто имах един здравословен проблем, без да обиждате бавно развиващ аутоист, свръхгени, чисто луд. Да. Такива като мене са чисто луди, Франкенщайн, обаче ще ви дам толкова много отговори за бъдещето, че всичко е тръгнало от Добрич, Варна 5 години, а сега, защото пък съм изуд, по този начин, спрямо книгите, учебници и така нататък, наръчници, покрай това да пия една вода, морска сол по 5, стават, прощайте, че тук съм объркал с металото, плюс, минус 5, 13800 игри, така. Обаче умножавам по 5, спрямо това, което трябва, аз го направя, и е равно на 69000 продукция. Тази продукция е една фабрика, плюс това, което съм казал запреди. Аз знам, че съм го повтарял няколко пъти, но сега е малко по-корено различно, защото има едни разлики. Разликата преди сертификата е нещо, което ще го направя безплатно и съм дал дума на сърцето, че ще го направя безплатно, то ще бъде от гледна точка на минимално спрямо за интригуване на вашето продължение. Така. От това се превръща в много голям бизнес. Това е вярно. На територията на България точно така. Относно стимула по начина на учителите, камо и с това, което се занимава на държавно, общинско, местно, регионално, национално, международно и космическо ниво, дори в бизнес характера, дори в чужбина, съм дал отговорите. Логически. Запазвам думите, начина и така. Обирам банки, включено и вътре. Крада пари. Аз обаче съм човек, който ще хвани и ще взема пари, защото е политика, защото е за пример. Относно това, което съм казал, по принцип за 6900, колко бяха 13800 игри, 3800, да кажем, до година ставам на 38 години. 13 нямам късмет. Защо? Защото има много задължения към мен и то е съвсем нормално. Относно по какъв начин подкрепям хората от миналото, ще ви дам отговор защо съдържа така. Отговор защо трябва да го обясня, да го напиша и относно дали ще има нещо, то не е свързан само с мен, то е свързан с статистика. Относно нещо, което ще бъде направено по този начин, отново, това е тип възраждане на нещо от миналото до 2006 година, да ви по-лесно. Не? За 16 години, за 15 години, така беше. След това паднахме, защото пък аз го възвръщам от начало. Сега, относно финансовия сектор, ще го обясня последния начин. Най-важното да имате едно нещо, което е наречено дори един такъв телефон, един таблет, примерно, който е просто таблет, и отговорите ще го дам за бред, защото аз почвам вече да питам на готово така безплатно и признавам си го това нещо, аз ще ви дам отговорите. Купуваш си един телефон за 450 лева. Моделът му е от 2018-2019 година, 2 години модела. Апгрейдът му е до 2019 година, обаче ти трябва още 2 години да го направиш това нещо, има промоция 200 лева минус, примерно. Обаче трябва да се робиш много в интернет да го апгрейдим. Това нещо е било в миналото. Защо? Защото не е престъпно, не е криминално. Така. Относно нещо, което сте чували в миналото, то е било защото, примерно, аз имам 100 лева. Обаче по някакъв начин съм изхарчил 900 лева, отгоре ли 1000 лева. И изведнъж го прави един път, два пъти, три пъти, четири пъти, пет пъти и стават колко? 4500. Плащам с карта, пък то трябва с много тъп да го правиш. Обаче като плащаш с това, чуват някакви хора, бе, то си чуваме клюкарите. Точно за това. Плюс, че ще убивам всичките от топлофикация, ВК-то, ТЕЦ-ове, ВЕЦ-ове, ВЕЦ-ове, още продължавам, ВЕЦ-ове, ТЕЦ-ове, американците, убивам и американци,
Почвам ги и тях, взаимно заменяваме, дай ми това, значи това. Ма аз не им давам нищо, защото аз го взимам това нещо, защото и те ми дължат пари в реалния живот. Но за нереалния живот, знаете как, и те ма пробва, дали си тъп, дали си прост. Аз гледам да не изглеждам по този начин, обаче изглежда по този начин. От този мисли, че съм мошенник и това не е. 13 500, плюс това, което беше казах за компютрите, ма аз това съм го казал. И хайде не съм толкова алчен, него да го направим като бивша Съветска република, плюс 12 200. Така. Но тъй като те, ви ще кажете, ма чакай как така, и станаха 26 000, защото не за 10 Божи заповед, че съм един, 26 000 компютърни класически игри. И по 2, 52 000 продукция изработих тук. Но относно да се върна, трябва да изпуша една цигара, защото знаете как не е лесно, кафе. Относно поръчкови убийства, убийства и така нататък, аз знам какво ще кажете сега. Чакай малко сега. Тебе не може да те разследва за това нещо. Викам и не. Викам не, няма как да се случи. Така. Относно ако изхарчим ни 4500 лева, най-малкото човек, който се занимава с това нещо е публичен, ще го заскърчи, че има някаква разлика с пари. Примерно 4500. Оттам, веднага ще разберат, добре, как си ги спечел тези 4500 лева, проверяват ма дистанционно. Така. Аз и в това участвам, вътре са в компютърната игра, ще дам отговор. IP адрес. Лично, дистанционно, без да ме питат. Поряд ДАП е той 4500, даже около 5200 е 5200, по случай е 52 000, 5200 има едни 700 лева, така, долу-горе разходите ми са точно. И това е отговор, но ще дам един отговор. Относно графиката си запазвам правото, че съм българин с българско знаме и така съм го направил. Но относно поведение и държане, защо се държа така, никой не го интересува това нещо. Знам, че ще използвате такива като мен. Но знаете едно. Ще ви дам един съвет. Там, където аз не се занимавам, примерно винаги съм искал да имам автомобил с двоен километраж от Америка, защото там така е направено заради Великобритания и заради Америка. И разлика така. Обаче, нали знаете, когато трябва да дойде оригинално нещо, трябва малко е по-скъпичко. Принцип. Аз ще ви кажа моето BMW, няма да е 740, това, което приказвам. Винаги това е 545 бензин. Знаеш ли защо по този начин? Защото има и такива модели 545, защото аз съм един. Кръгла нула, въображаема петица, виждали сте на BMW 545? Чист гени, чист лут за Германия, Австрия, Унгария. Относно това, което съм казал по принцип, относно това, което съм видял, е исторически план за принципа на бившите военни, на действащи военни, на бившите от службите. По този начин, на настоящите, на политиците, исторически преди нулата, след нулата, от това време, искам да ви кажа следното нещо. Максимално използвам историята България, защото когато влязам в реално, и съм мафиот, това е. Защото създавам себе си в компютърна игра. В моя мозък. Чисто луд. Изрод. Относно дали биха ме убили, аз мога ви кажа, дали си сам или не си сам, винаги трябва да се събере с такива хора. Това е мой съвет. Относно някакви хора, които по някакъв начин ме е трудно, направили са нещо, не са направили нещо, следват моята логика в Москва, в Руската федерация, в Евразийския съюз, ще ви кажа следното нещо. Виждате ли как, по какъв начин е европейския дизайн на българите? Така. Това е мой дизайн. Това е на българите, защото аз съм българин. Обаче, когато изпадете в надребнавост, е сега разбрахте разликата. Точно така. Бос, шеф. Относно това, което сте гледали в YouTube, относно развинтено дете с лапшки акъл, аз съм неговия батко. Дали го познавам, той човек, който аз съм използвал компютърните игри по принцип, левел 100 така, аз не го познавам този човек, но съм казал следното нещо. Забрах точно какво казах. Но относно, че той е с финансови средства, по-големи финансови средства, той ме е за пример човек. Така, кой е човекът чужденец? Дали е българин със сигурност? Относно пете фамилии,
за последните 1000 години назад, аз връщам едни 620 години назад още. И става историческа игра, стратегическа, но имайте едно на ум. 32 години назад, толкова мога, не повече. Спрямо начин, според моето образование, мое начин. Сега, когато някои хора са го направили като проект, да сте го направили, служи бялото, знаем бе, човек. Не съм те взял. Това е. Но относно европроект, еврофинансирането, международно, когато децата израснат, когато хванат логиката, когато са чули, когато влязат в този път, правилния път, когато пушат една цигара, пък вече ми скучно да пуша една цигара, когато вече са кротнал, когато са ядосал, когато са в пубертетска възраст, когато са в свърх емоционална стойност, така, знам, че всяко нещо ще кажете от вас, ако се нещо струва пари, бе, човек. Викам, да, бе, аз съм те поръчал. Що? Защото ми дължиш 5 милиона евро. И викам, че си никой поръчал. Относно пазара в Ню Йорк, за наследство за пристанището, аз като нямам пари дистанционно, съм там. Що? Мина една снимка и сложа фотошоп, даже да не съм толкова нагъл, просто снимката настрани. По този начин, защото малко съм помен, ще ви дам един съвет по логика. И това е компютърна игра, но той е в това число. Тук знаете това нещо, защото 26-156. После 10 години да не те уби мене. Пак аз бих преждевременно, ще дойде време да спре да говорите глупости. О, доста глупости, още компютърна игра, обаче кой печел това нещо? Правителството, реалност вече. Сега. Много се напуша, какво да направим? Сега ще ви дам един отговор, че съм се напушал с сигара с кафе, вярвам, защото е димно и съм малко димна завеса тук. Така. Гледайте следващото видео, защото много се изморих. Да го обяснявам това. Относно възпитанието, да знаете, компютърна игра. Тоест, те родителите ще го оправят. После искате да му убиете, обаче няма да можете. Знаете ли защо? Много ви се иска да му отрепте, нали? Аз вам поръчах едно ново за коса. Обаче под прикритие глупости. Аз ги смазвам софиянци. Защо? Защото ми дължите 5 милиона евро. Или по-ме интересува, връщам ми го тъпка. Защо? На въпрос от Игорь Томсън, как той? Винаги ще ми козира Томсън. Защо ми е като на птица киви носа? Защото да ми са подиграят. Защото нямам толкова спирт на хирург. И един лев нямам да на този хирург. Знаете ли защо? Логика. Ей така. Беден съм, бе. Беден съм. Беден генерал, майор, командир, координатор. Прецакам за 5 милиона евро, бе, човек. Това не е смешно. Аз съм рубувал много на 32 години. Това не е смешно. Като ме виждате поредния, който за едно име там някаква жена, пак компютърна игра, няма ми и номера. Защото когато не се научите малко на това, което съм казал, разпускате дисциплината. Това е. Сега, относно исторически, че знам, че сте влезли в този филм, веднага давате информация, като става нещо, примерно. Не тук каквото е ситуация, защото знам, че и това. Но относно това, знаете отговора. Така. Сега са кротна малко. Отговорите съм ги дал преди с много обяснения. Не само компютърна игра. Когато го обяснявам по този начин, аз съм дал ключови думи. Знаете с какво се занимавам. Знаете ми стила. Знаете ми начин. Обаче имате една предна 5 години минимум. Относно когато го направите това нещо, мога ви кажа, че съм конкурент. Примерно. Буларго автомобил. Така. Представям моя автомобил. Така. Не съм ви го нарисувал. Защо? Защото ви нарисува космически кораби и самолети. Поради какви причини, защото няма го произвеждам. Това не е само космически кораб. Ако го направя, си платя билета. Нямам пари. Примерно, ще запознай с космонавти. Защо? Защото и това ще го направя първо български, пък може и първо чужестранен, пък може да я поканя да организирам нещо, което е нормално. И това е компютърна игра. Да го знаете това нещо. Така. Относно разликата 4000, 48000, 100000 пакет. Това е 100 години живот и здраве. Да сте живи и здраве до ния 5 милиона евро. Аз ги използвам максимално, защото що съм му казал ния 10 милиона лет, ще ми ги дължите. Сега ще ви дам един отговор. Тея пари ги изработих безплатно, защото може би съм един от малкото хора, които са ги прецакали за такива пари. Обаче той е било нещо подарък. Така. Когато има ни хора, които така са постъпили с посока Ню Йорк назад, примерно аз съм пред пристанището. Прекрил съм и така, гледам, връщам се в България, после разката, после така, не искам да бъда за акулите, ще убия и тях,
горе и те са обрели, после мъртъв. Така, един. Логика. Пак компютърна игра за 100 000 достатъчно. Относно числото 100 000 на българска армия, лудност. Това е отговор. Просто ви сте луди. Това е. Но ще ви дам още един отговор, защото влязах ти в един филм, когато и ви сте били така. Не ме интересува. Това е. Обих и брат. Относно Бог е поръчки на роднинци, така е. Пак компютърна игра, 110 000. Аз сега 110 000 плюс, плюс какво? Плюс, 9, плюс 900, аз сега за швейцарската сметка капо. Плюс 10 000 за книжките, точно така, що сте мишки. Точно така, 110 минус това, минус 4, колко 5, но, колко нули са 110 000? 4. Аз сега учител, аз сега не ма закачане. Точно така. Относно, като да ги направя по 5. Относно пък донът, че дарение спрямо миналото, да го свържа с една с една кръгълно, 550 000. Така, аз са за уния 550 000 плюс книжките, прилият 5 милиона евро. Аз за тези 10 милиона лева, тези пари не съществуват, защото тези пари съм ги пожертвал по някакъв начин и винаги ги използвам всяка година. Знаете ли защо? Що ме фащам всеки път да не мога да мъкнете и сте влезе в един филм? Така, относно да правите дело срещу мен. Колкото повече ме озлобявате, толкова повече се превръщам в цар лъв, относно, че хващам себе си, въображението си, примерно, тук имам една резка. Бит съм, пребит съм, щупен съм, с гипс, с белези цели. Обаче, дали имам белези някакви? Да, имам някакви белези, което е нормално, но ще ви кажа още едно нещо. Да, 550 000 станаха. Това е, за 55 години плюс. На колко години съм? На 37. 55 плюс 30, 85. Така, то е логическа игра, логика. Дали любиште живота? Плюс 7, колко е 92? Плюс 10, 102. Токс. За срок на годност, че съм 1, 3 години. Относно платено още 2 години, 5 години минус 5. 95 години, точка. Това е, че съм 1, 96. Точка. Що ви го казвам? Защото е компютърна игра. Сега. Ще ви дам един отговор в следващото видео. Много видео ще дам много обяснения логически пред Нью-Йорка по професионален начин. Това, което мога да кажа.